Задавали ли сте си някога въпроса, защо къщата на Пипи е жълта и защо този цвят доминира в сградите на Стокхолм? Вероятно, първото обяснение, което хрумва на всеки, е поради особеностите на климата в Швеция и мрачното време през по-голяма част от годината. Ако попитате ChatGPT, ще получите отговор, че може би Астрид Линдгрен е избрала този цвят, за да символизира неподчинението на нормите и жизнерадостния характер на Пипи. Всъщност, налагането на жълтия цвят на сградите в Стокхолм, Швеция, има исторически корени, които са свързани с делото на архитекта Карл Полерман. Кой е Карл Полерман? През 1727 година Карл Полерман поема изграждането на кралския дворец Стокхолм. Той е този, който въвежда в Швеция стила рококо в архитектурата и интериорния дизайн. Това е и периодът, когато се издават първите строителни наредби в Стокхолм, които изискват от гражданите на града да се съобразяват с определени правила при строежа на своите домове. Първата строителна наредба е издадена през 1725 година и няколко последвали я по-късно. Изисква ли начинът на строене да се уеднакви хармонично, без да изглежда монотонен? Поставени са изисквания и за оформлението на фасадата. Карл Полерман боядисва външната фасада на двореца в онзи познат и днес специфичен жълт цвят на сградите в Швеция, придобил известност като жълтия цвят на Полерман. Това е периодът, в който голяма част от заможните стокхолмски граждани заменят дървените къщи с каменни. Използваната първоначално жълта боя потъмнявала много бързо и сградите започвали да изглеждат по-скоро мръсни. За да се поддържа добрия вид на града, било наредено жълтия цвят да се замени с сиво и червено, но пък те избледнявали с време. Жълтият цвят на Полерман станал много популярен, защото бил изнамерен състав на жълта боя, която не потъмнявала. Боята съдържала железен витриол и готландски варови. Постепенно цветът се пренесъл и върху дървените постройки в по-бедните квартали. Тези къщи стават типични за трудовото население от покрайнините на Стокхолм, а днес се възприемат като традиционни шведски къщи. И Пипи получава от създателката си Астрид Линдгрен такава типична шведска къща.